течение на времето съзнанието на човека се придвижва от един много дълъг период на тъмнина. Тази фаза, която индусите наричат Кали-юга, е на предела на своя край. Днес ние се намираме на границата между две епохи. Тази на Кали-юга и тази на новата ера, в която навлизаме. Tune in for our multi-part series on ancient predictions about our planet. Prophecy of the Golden Age, Part 3. The Prophecy of Master Beinsa Dюновын, airing today on Supreme Master Television. We are honored to have Mrs. Diana Miteva on our program today. Mrs. Diana Miteva is one of the creators of the Idea Vida Foundation, established in 2012. The foundation is aimed at helping people make their dreams come true, to encourage personal and spiritual growth, as well as unity of people, in accordance of their spiritual potential in all spheres of life, for the benefit of all people. Not only that, Mrs. Miteva teaches paneurythmy, or supreme cosmic rhythm, a divine gift which was brought down from heaven by Master Beinsa Dюnovын. She is also the organizer and initiator of the Hello Health Festival that has been held annually in many Bulgarian cities, including the capital, Sofia. Before 2004, Mrs. Diana Miteva had a normal life with a good education, a well-developed small business, and loving family. However, it was all of a sudden that she was diagnosed with an incurable disease in 2004 that changed her life. Throughout her recovery, Mrs. Miteva studied alternative methods of healing. In 2 to 3 years later, she had made a full recovery. She is a living example that God does exist, and with God everything is possible. Prior to her miraculous recovery, she was an atheist, but after witnessing the power of faith, she became a full believer in God. She also realized that the human potential is endless if we truly believe it so. After 4 to 5 years of practicing, she created a holistic health center called Idea Vida, where she continued to demonstrate a model for conscious living. In addition, since 2012, Mrs. Diana Miteva has been writing books. She has published 3 poetry books: Good Morning Love, A Recipe for Life, Persistently Following Myself, and There's No Loneliness in the Soul. Presently, she is writing her 4th poetry book, as well as a vegetarian recipe book. Горещо ви приветстваме, прекрасни зрители! Казвам се Диана и съм последователка на почитания български учител Беинса Дюновын, познат още и като Петър Дънов. Увереният български народ ви желае необятна радост! Духовната школа на Всемирното бяло братство е била основана от учителя Беинса Дюновын, известен и като Петър Константинов Дънов от България през 1897 година. Учителят Беинса Дюновын е учил, че качествата смирение, послушание, честност, доброта, интелигентност и благородство са най-важните в духовната практика. Той обяснявал, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко – в камъните, в растенията, водата, въздуха, животните и светлината. Следвайки принципа Ахимса или ненасилие, учителят Беинса Дюновын е практикувал и проповядвал вегетарианско хранене.
Известен с духовното име Беинса Дюновын, българският учител Петър Дънов 1864-1944 е бил същество с много високо ниво на съзнание и в същото време несравним музикант, който през целия си живот е давал пример на чистота, мъдрост, интелигентност и творчество. В продължение на години той е живял близо до София, заобиколен от много ученици. Със своето сияние е събудил духовността на хиляди души в България, както и в останалата част на Европа. Няколко дни преди да отпътува в другия свят, в състояние на дълбока медитация, той прави изключително пророчество във връзка с трудната епоха, през която минаваме днес, като пророчество за края на света и за настъпването на нова златна епоха за човечеството. Следва това дълбоко вълнуващо завещание. То е актуално и така живо, че трудно да повярваме, че тези думи са били произнесени преди повече от 60 години. Пророчеството на Петър Дънов относно края на нашата цивилизация и началото на златната епоха на Земята. Последното пророчество на Петър Дънов. С течение на времето, съзнанието на човека се придвижва от един много дълъг период на тъмнина. Тази фаза, която индусите наричат Кали-юга, е на предела на своя край. Днес ние се намираме на границата между две епохи. Тази на Кали-юга и тази на новата ера, в която навлизаме. Постепенното подобрение вече се усеща в мислите, чувствата и действията на хората и скоро всички ще бъдат покорени от Божествения огън, който ще пречисти хората и ще ги подготви за новата епоха. Така те ще се издигнат до най-високото ниво на съзнание, необходимо за навлизането в този живот. Това е, което някои разбират като възнесение Господне. Ще минат няколко десетилетия преди огънят да дойде и да преобрази света чрез въвеждането на нови морални устои. Тази огромна вълна идва от космическото пространство и ще залее цялата Земя. Всички, които се опитват да се противопоставят, ще бъдат отделени и прехвърлени другаде. Въпреки, че не всички хора на Земята се намират на еднакво еволюционно развитие, новата вълна ще бъде усетена от всички. Тази трансформация не се отнася само за Земята, а за цялата Вселена. Най-доброто и единствено нещо, което хората могат да направят, е да се обърнат към Бог. Pray to God, remember God. Protect yourself from harm and protect others from harm by being good, being gentle, being compassionate. Always the same. Every Bible tells you that. I'm only talking to you guys because you know what I tell is the truth. And you benefit from it. We all should try to go more inward, focus more on spiritual connection with the divine within. Ask for forgiveness from heaven. Be more compassionate, more humble, more grateful to the mercy of heaven.
да подобрят себе си и съзнателно да издигнат вибрационното си ниво, така че да намерят хармония, когато се потопят в мощната вълна. Огънят, за който говоря, който ще придружава новите условия на нашата планета, ще подмлади, пречисти и нареди всичко. Материята ще стане по-финна, сърцата на хората ще бъдат освободени от мъката, проблемите и неувереността и ще засияят. Мислите и чувствата ще се подобрят и повишат. Всичко отрицателно ще се погълне и унищожи. Настоящият живот е робство, тежък затвор. Осъзнайте ситуацията и се освободете от нея. Казвам ви, излезте от затвора, в който се намирате. Жалко е, че има толкова заблуда, толкова много страдание и неспособност да се разбере къде се крие истинското щастие. Всичко, което ви заобикаля, скоро ще се срине и изчезне. Нищо няма да остане от тази изкривена цивилизация. Земята ще се разтресе и ще изтрие тази погрешна култура, която държи хората в невежество. Земетресенията не са само механични явления. Тяхната цел е да събудят съзнанието и сърцата на хората, за да се освободят от своите грешки и безумия, да осъзнаят, че не сме единствените във Вселената. Нашата слънчева система преминава през район от космоса, където е било разрушено цяло съзвездие, оставяйки следата си, праха си. Преминаването през този замърсен район има отровно влияние върху жителите не само на Земята, а и на всички други планети от нашата галактика. Само слънцата не са засегнати от тази враждебна среда. Този район се нарича 13-та зона, известна още като зоната на противоречията. Нашата планета се намира в тази зона от хиляди години, но вече се приближаваме към изхода на това пространство на тъмнината. Ние сме на границата на по-духовните райони, където живеят по-развити същества. If the invisible control wall was with us since the beginning of time, Yes, that's a long time. long time. Long time. And now you've just taken care of it, destroyed it. The God smashed it. Земята вече е в едно възходящо движение и всеки трябва да се хармонизира с вибрациите на възнесението. Онези, които не направят това, ще загубят благата, които осигурява издигането. Те ще останат назад в еволюцията и ще трябва да изчакат десетки милиони години преди идването на новата възходяща вълна. By the way, if you understood, then it's good, okay? If you don't understand, just enjoy the energy. Enjoy the feeling that you know that something changed drastically for the planet. Despite all the things that we have seen, which is not so positive, but it's much better now. It changed so much that we have to change with it. Otherwise, we will be discarded. And it will take many aeons until you have this chance again to bathe in such sublime
energy, supreme blessing that came from not just original universe, even beyond. Yeah. So it is a chance of a very many eons to get one, because it's not always necessary to bring down such tremendous energy to this world. Understand that? Masters comes and goes, but it's not always necessary to do such thing. Bước vào thì ông đó cái con hòa sáng hầu mà nó ủa thầy biết hòa ở đây. Ông nói tôi biết trong này này. Anh vừa tới hòa ôm ổng thì ổng chỉ cái hình sư phụ. Ông nói rằng đây là anh là đại phước đức, bởi vì sư cô Thanh Hải là một vị cổ Phật, là một vị minh sư tại thế, và một vị anh mà không coi như tất cả cái cuộc đời này không có thương sư. Sư cô Thanh Hải là coi như mấy ngàn năm sau anh mới gặp. Cái tự nhiên Hòa thấy ổng nói như vậy, Hòa thương ổng quá đi, ôm ổng trong lòng. Thì ổng nói thôi bây giờ thật ra tôi cầu nguyện sư cô anh hết sư phụ, tôi là con người, tôi 30 mấy năm tôi tìm pháp, tôi gọi biết bao nhiêu chục nữa, mà bây giờ cái chữ cuối cùng là thầy của anh. Mà con lạnh mình á sư phụ, là con tự nhiên con bật con khóc ra, rồi con nói như vậy thì thầy gặp sư phụ tôi trường hợp nào, thì tôi ngồi tôi thiền, thì tôi thấy sư phụ anh đêm xuống dạy tôi về giáo lý của thầy của anh, và thầy anh sai tôi ở đây là biết bao nhiêu vị đệ tử và biết bao nhiêu vị Bồ Tát ở Việt Nam đang chuẩn bị, nghĩa là tôi là một trong những người mà thầy của anh bắt tôi phải giữ nhà để giúp sau này sư phụ của anh trở về Việt Nam. Đó là nguyên văn của Земята, Слънчевата система, Вселената, всичко поема в една нова посока, под тласъка на любовта. Повечето от вас все ще гледат с насмешка на любовта, но в действителност това е най-великата от всички сили. Парите и властта продължават да бъдат почитани, сякаш животът ви зависи от тях. В бъдеще всичко ще се подчинява на любовта и всички ще са нейни служители. Събуждането на съзнанието на хората обаче ще бъде съпътствано с много страдания и трудности. Ужасните предсказания на пророк Даниил, описани в Библията, се отнасят за епохата, която се отваря. Ще има наводнения, урагани, гигантски пожари и земетресения, които ще пометат всичко. Навсякъде ще се лее кръв. Ще има революции и ужасни експлозии, които ще отекват в редица райони по света. Там, където е имало земя, ще има вода. Там, където е имало вода, ще стане земя. Бог е любов. Whatever we can share, begin with sharing. And then we will feel a subtle change in ourselves. More love will be pouring into our consciousness, and we will be aware of something. And that is a beginning. We are here to learn to grow, as well as to learn to use our power, our limitless power of love and creativity
in order to make a better world wherever we happen to be. The peace and love that we most often talk about and seek, we have within ourselves. She brings love around the world where there is hate. She brings hope where there is despair. And she brings understanding where there is misunderstanding. She is the light of a great person, an angel of mercy for all of us. If we had somebody like her in every country in the world, we'd have eternal peace, eternal love, and we'd all have the good life. God bless you. You need to have compassion. You don't have to. It's just good that you feel the suffering of others, of our fellow humans, of the women, of the children, of the innocent bystanders who die in the war or who suffer as animals in such a terrible and cruelty. We always have to love and pray for others. I dream that all the world will become peaceful. I dream that all the killing will stop. I dream that all the children will walk in peace and harmony. I dream that all the nations shake hands with each other, protect each other, and help each other. I dream that our beautiful planet will not be destroyed. It takes billion, trillions of years to produce this planet, and it's so beautiful, so wonderful. I dream that it will continue, but in peace, beauty, and love. За повече информация посетете сайта Книгата Прогресии на www.progressions.info/articles.htm. Supreme Master Ching Hai is grateful to Master Beinsa Dünovın. She said, "The divine messages are often shrouded in mystery, but he has made the vision clear enough for the world to recognize the important facts of the new beginning in the new golden era. Thank you." We are honored to have Mrs. Diana Miteva on our program today. Mrs. Diana Miteva is one of the creators of the Ideya Vida Foundation, established in 2012. The foundation is aimed at helping people make their dreams come true, to encourage personal and spiritual growth, as well as unity of people in accordance of their spiritual potential in all spheres of life, for the benefit of all people. Not only that, Mrs. Miteva teaches Pan-Eurythmy, or Supreme Cosmic Rhythm, a divine gift which was brought down from heaven by Master Beinsa Dünovın. She is also the organizer and initiator of the Hello Health Festival that has been held annually in many Bulgarian cities, including the capital, Sofia. Before 2004, Mrs. Diana Miteva had a normal life with a good education, a well-developed small business, and loving family. However, it was all of a sudden that she was diagnosed with an incurable disease in 2004 that changed her life. Throughout her recovery, Mrs. Miteva studied alternative methods of healing. In 2 to 3 years later, she had made a full recovery.
She is a living example that God does exist, and with God, everything is possible. Prior to her miraculous recovery, she was an atheist, but after witnessing the power of faith, she became a full believer in God. She also realized that the human potential is endless if we truly believe it so. After 4 to 5 years of practicing, she created a holistic health center called Idea Vida, where she continued to demonstrate a model for conscious living. In addition, since 2012, Mrs. Diana Mitova has been writing books. She has published 3 poetry books: Good Morning Love, A Recipe for Life, Persistently Following Myself, and There's No Loneliness in the Soul. Presently, she is writing her 4th poetry book, as well as a vegetarian recipe book. Добре дошли, възхитителни зрители! Казвам се Диана и съм последователка на почитания български учител Беинса Дюновын, познат още и като Петър Дънов. Намирам се в София, България, откъдето ви изпращам любовта си. В днешната програма поредица от предавания за древните предсказания относно нашата планета, пророчеството на Златната епоха, част 4, пророчеството на учителя Беинса Дюновын, ви представяме думите на учителя Беинса Дюновын. Духовната школа на Всемирното бяло братство е била основана от учителя Беинса Дюновын, известен и като Петър Константинов Дънов от България, през 1897 година. Учителят Беинса Дюновын е учил, че качествата смирение, послушание, честност, доброта, интелигентност и благородство са най-важните в духовната практика. Той обяснявал, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко – в камъните, в растенията, водата, въздуха, животните и светлината. Следвайки принципа Ахимса или ненасилие, учителят Беинса Дюновын е практикувал и проповядвал вегетарианско хранене. Известен с духовното име Беинса Дюновын, българският учител Петър Дънов 1864-1944 е бил същество с много високо ниво на съзнание и в същото време несравним музикант, който през целия си живот е давал пример на чистота, мъдрост, интелигентност и творчество. В продължение на години той е живял близо до София, заобиколен от много ученици. Със своето сияние е събудил духовността на хиляди души в България, както и в останалата част на Европа. Няколко дни преди да отпътува в другия свят, в състояние на дълбока медитация, той прави изключително пророчество във връзка с трудната епоха, през която минаваме днес, като пророчество за края на света и за настъпването на нова златна епоха за човечеството. Следва това дълбоко вълнуващо завещание. То е актуално и така живо, че трудно да повярваме, че тези думи са били произнесени преди повече от 60 години. Пророчеството на Петър Дънов относно края на нашата цивилизация и началото на златната епоха на Земята. Последното пророчество на Петър Дънов. Бог е любов. Но ние тук си имаме работа с наказание, с отговора на природата на престъпленията, извършени от хората в началото на времето срещу тяхната майка Земята.
След всички тези страдания, хората, които бъдат спасени, елитът, ще осъзнаят хармонията и безграничната красота на златния век. Запазете вярата и вътрешния мир, когато настъпят трудните времена, защото нито един косъм няма да падне от главата на праведните. Не се обезкуражавайте и продължавайте да се стремите към лично съвършенство. Нямате представа какво грандиозно бъдеще ви очаква. Новата земя скоро ще се прояви. След няколко десетилетия всеки ще има време да се посвети на духовни, интелектуални и творчески дейности. Разбирателството между мъжа и жената скоро ще се установи и всеки ще има възможността да следва мечтите си. Отношенията между мъжете и жените ще се основават на взаимно уважение и почит. Хората ще могат свободно да се движат през различни измерения в междугалактическото пространство. Ще изучават функционирането на Вселената и ще опознаят Божествения свят. Ще се слеят с венеца на Вселената. Is Tuquo also one of your homes, Master? No, I don't stay there. Sorry. They just go there. It's like a garden, you know. Maybe have a little rest hut, but it's not so-called home. Yeah. I see. No need to go back to your school and rest. Yeah, and work. Is Master also called Timquo too in Tuquo? Yeah, it's the same name. Anyway, even different name, it's the same thing. Новата епоха е на шестата раса. Вашата задача е да се подготвите за нея, да я посрещнете и изживеете. Шестата раса ще се изгради около идеята за братство между хората. Няма да има повече конфликти, свързани с лични интереси. Единственият стремеж на всеки ще бъде да отговаря на закона на любовта. Шестата раса ще бъде тази на любовта. Ще се формира нов остров за нея. In the 33rd year of the Republic of China calendar, Master Beinsa Dünovın made his prophecy about the Golden Age. Ще се издигне от Тихия океан, за да може най-после Всевишният да установи свое място на тази планета. А сега нека направим пауза за момент, за да се насладим на свежия въздух отвън. Ще се върнем веднага след това кратко съобщение. Моля, останете с Supreme Master Television. The love goddess, the goddess of love, have told me. Because we heard so much about love. Love is everything we need. Love is everything. Love is good, and love thy enemy. But why? Why love? And why is it the love of the animals also very important for our planet survival? Why? Why is it love so important? Everybody talk about love, but you don't understand what it is. Love has a component to dissolve calamities. That is exactly, I quote her, love has the component to dissolve calamity. Okay. Just like in our world we have some chemical thing that dissolves something, yeah? Like acid will dissolve maybe metal, yeah?
love has a component, invisible component. You see, in our world we have chemical components, which we can prove, yes. But in the invisible realm, in the abstract realm, something like love is not to be proved by chemical stuff or mathematics stuff, but it has an invisible abstract component. I quote exactly her word. Love has the component to dissolve calamity. I quote exactly what she told me in the vision. Love is vital. And love poetry is vital because it will bring us closer together as a planetary community, as siblings of the same family. Love, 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 love. Love is really all that we need to have on this planet in order to have peace, to bring heaven onto our earth. When you look up into the sky at night, it's just that we don't have an instrument to measure my love bigger than yours or not. I think it's the same. We all have too poor a vocabulary to praise them and express our love and gratitude. I mean, even if you say so, but I don't feel that I have expressed enough my love and gratitude for the sky that we see every day. If you perceive their loving blessing, you will write maybe a better poem even than mine. Meanwhile, just enjoy their presence in the sky while the day is so glorious or the night is so bright and glittering like the greatest jewel and diamonds. Добре дошли отново за пророчеството на учителя Беинса Дюновын на Златния век. Аз наричам основателите на тази нова цивилизация братя и сестри на човечеството или деца на любовта. Те ще се стремят само към доброто и ще представляват нов вид хора. Хората ще образуват семейство, като едно голямо тяло, и всеки ще представлява един орган в това тяло. При новата раса любовта ще се прояви по такъв съвършен начин, за който днешните хора имат само бегла представа. Земята ще остане благодатна почва за борби, но силите на мрака ще се оттеглят и земята ще бъде освободена от тях. The love in my Lord.
fast, all the machine, send all of the negative being home. Okay. I can't describe myself in words how I feel. It just feels like a freedom, like Of course, it is freedom. that's yeah. I The mean, best freedom you can ever know. Хората, виждайки, че няма друг път, ще се ориентират към пътя на новия живот и спасението. С глупавата си горделивост някой от край ще се надяват да продължат да водят начин на живот на земята, осъждан от божествения ред. Но в крайна сметка ще разберат, че посоката на света не принадлежи на тях. Новата култура ще се основава на 3 основни принципа: издигането на жените, издигането на кротките и смирените и защита правата на човека. Today all us do, by our presence here and by our celebrations in other parts of our country and the world, confer glory and hope to newborn liberty. Every party, every background, every faith who believe that we are stronger together. Black, white, Latino, Asian, Native American, young, old, gay, straight, men, women, folks with disabilities. I'm just a committed and even stubborn person who wants to see every child getting quality education, who wants to see women having equal rights, and who wants peace in every corner of the world. When you look into the eyes of animals, sometimes you realize, my God, we are equal. We are the same. And that feeling will send shiver all over your body and give you an enlightenment that you would never dream of having. 如果我们爱护一个动物的话，反而会帮助我们很多。不过不是我们要帮助动物，为了要得到什么利益，要帮助动物，因为我们要疼爱弱小。这是真正的 gentleman 嘛，英雄，英雄不一定是出去打仗了，也不一定是做很多大不了的事情，英雄的心是在心里。This is the other reason we must become vegan. We have to stop the cruelty, the inhumane and below human standard treatment of all the animals that come here to bless our world with their uniqueness and love. I mentioned before that 55 billion animals are murdered every year, legally, for consumption. This is not even counting the billions of fish. Can we imagine? There is no bigger moral crisis than the one that is created by the massacring of sweet, innocent living beings for our pleasure, when we have other choices. Such mass murder is a crime of global proportions, and this killing energy, in turn, breeds and strengthens other negative energy, which is degrading our society and destroying our world. So to return ourselves and our world to a purer state, one where all beings can feel safe, protected and loved, and where all humans walk the dignified way of the children of God. We have to stop the killing of innocent animals. Stop it now. Stop it now. And turn to the merciful way of life, the natural way of life that God intended us to live, which is the vegan diet. This will restore the conscience of every person who adopts such a lifestyle, as well as the planet itself. If the conscience is clear, we have no more moral crisis. So, we have peace, we have harmony, we will have abundance. I feel the world should encourage artists more in different way,
should appreciate more their work, offer them more recognition and appreciation, offer more support, and offer more respect in all ways, all means, all aspects. And above all, not wait until they leave our world in misery, then sell their soul-stirring, heart-touching products for millions of dollars, while the artists themselves struggle with meager existence when they are alive among us. Mùa thu năm 2006, Thanh Hải Vô Thượng Sư đã tặng một số quà và ân cần gửi lời thăm hỏi các nhà thơ ở Âu Lạc, trong đó có thi sĩ Phạm Thiên Thư. Trong thời gian này, nhà thơ sống trong hoàn cảnh khó khăn. Vì lý do sức khỏe nên khả năng viết đã không còn được như xưa. Ông được biết đến Thanh Hải Vô Thượng Sư trước đây và rất cảm động khi hội viên chúng tôi đến vấn an và truyền đạt tình thương của Ngài. Tuy chưa hoàn toàn hồi phục, nhưng với lòng thành tâm, thi sĩ Phạm Thiên Thư đã cố gắng viết vài dòng trong tập thơ mới của ông để kính biếu và cảm tạ Ngài. Khoảng 1 tháng sau đó, Thanh Hải Vô Thượng Sư cũng đã tặng thêm một số hiện kim để giúp nhà thơ trang trải một số phí tổn nha khoa. Cho đến nay, tình thân hữu giữa Thanh Hải Vô Thượng Sư và nhà thơ Phạm Thiên Thư cùng các văn nghệ sĩ khác vẫn một lòng tương kính, chan hòa tình người và tình yêu nghệ thuật. Chào thầy, con là Đinh Hoài Ngọc, là con của thi sĩ Đinh Hùng. Con rất là hạnh phúc được thầy vẫn nhớ đến cha của con và gia đình. Chúng con xin cũng rất chân thành cảm ơn thầy đã giúp đỡ cho gia đình chúng con cũng như là các văn nghệ sĩ ở trong những hoàn cảnh khó khăn. Con chỉ xin cầu chúc thầy có thật nhiều sức khỏe để mà truyền bá đạo pháp và giúp đỡ cho mọi người trong xã hội ở trong các hoàn cảnh khó khăn. Dù ngàn trùng xa cách, nhưng con luôn luôn nghĩ tới thầy là một vị tôn sư đáng kính phục. Thanh Hải Vô Thượng Sư đã ân cần gửi quà tặng gia đình cố nhạc sĩ Dương Thiệu Tước trong niềm tri ân một nghệ sĩ tài ba của đất nước Âu Lạc. Bà Quá Phụ Nguyễn Thị Nga, phu nhân của cố nhạc sĩ Dương Thiệu Tước, đã biên thư kính gửi ngài như sau. Em là Nguyễn Thị Nga, vợ của cố nhạc sĩ Dương Thiệu Tước. Cảm ơn chị Thanh Hải rất nhiều đã có tấm lòng quý hóa nghĩ đến em và con trai của em là Nguyễn Dương Hồng Đức. Kính chúc chị Thanh Hải luôn gặp được nhiều an vui, mạnh khỏe và phước lành. Em Nga. За повече информация посетете сайта Книгата Прогресии на www.progressions.info/articles.htm. Supreme Master Ching Hai is grateful to Master Beinsa Dünovın. She said, "The divine messages are often shrouded in mystery, but he has made the vision clear enough for the world to recognize the important facts of the new beginning in the new golden era. Thank you." We are honored to have Mrs. Diana Miteva on our program today. Mrs. Diana Miteva is one of the creators of the Ideya Vida Foundation, established in 2012. The foundation is aimed at helping people make their dreams come true, to encourage personal and spiritual growth, as well as unity of people in accordance of their spiritual potential in all spheres of life, for the benefit of all people. Not only that, Mrs. Miteva teaches paneurythmy, or supreme cosmic rhythm, a divine gift which was brought down from heaven by Master Beinsa Dünovın. She is also the organizer and initiator of the Hello Health Festival that has been held annually in many Bulgarian cities, including the capital, Sofia. Before 2004, Mrs. Diana Miteva had a normal life with a good education, a well-developed small business, and loving family. However, it was all of a sudden that she was diagnosed with an incurable disease in 2004 that changed her life.
Throughout her recovery, Mrs. Dmitova studied alternative methods of healing. In 2 to 3 years later, she had made a full recovery. She is a living example that God does exist, and with God, everything is possible. Prior to her miraculous recovery, she was an atheist, but after witnessing the power of faith, she became a full believer in God. She also realized that the human potential is endless if we truly believe it so. After 4 to 5 years of practicing, she created a holistic health center called Idea Vida, where she continued to demonstrate a model for conscious living. In addition, since 2012, Mrs. Diana Mitova has been writing books. She has published 3 poetry books: Good Morning Love, A Recipe for Life, Persistently Following Myself, and There's No Loneliness in the Soul. Presently, she is writing her 4th poetry book, as well as a vegetarian recipe book. Здравейте, зрители и новатори! Казвам се Диана и съм последователка на почитания български учител Беинса Дюновын, известен също и като Петър Дънов. Българският народ се моли за мир в света. В днешната програма поредица от предавания за древните предсказания относно нашата планета, пророчеството на Златната епоха, част 5, пророчеството на учителя Беинса Дюновын, ви представяме предсказанието на учителя Беинса Дюновын. Духовната школа на Всемирното бяло братство е била основана от учителя Беинса Дюновын, известен и като Петър Константинов Дънов от България, през 1897 година. Учителят Беинса Дюновын е учил, че качествата смирение, послушание, честност, доброта, интелигентност и благородство са най-важните в духовната практика. Той обяснявал, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко – в камъните, в растенията, водата, въздуха, животните и светлината. Следвайки принципа Ахимса или ненасилие, учителят Беинса Дюновын е практикувал и проповядвал вегетарианско хранене. Известен с духовното име Беинса Дюновын, българският учител Петър Дънов 1864-1944 е бил същество с много високо ниво на съзнание и в същото време несравним музикант, който през целия си живот е давал пример на чистота, мъдрост, интелигентност и творчество. В продължение на години той е живял близо до София, заобиколен от много ученици. Със своето сияние е събудил духовността на хиляди души в България, както и в останалата част на Европа. Няколко дни преди да отпътува в другия свят, в състояние на дълбока медитация, той прави изключително пророчество във връзка с трудната епоха, през която минаваме днес, като пророчество за края на света и за настъпването на нова златна епоха за човечеството. Следва това дълбоко вълнуващо завещание. То е актуално и така живо, че трудно да повярваме, че тези думи са били произнесени преди повече от 60 години. Пророчеството на Петър Дънов относно края на нашата цивилизация и началото на златната епоха на Земята. Последното пророчество на Петър Дънов. Новата култура ще се основава на 3 основни принципа – издигането на жените, издигането на кротките и смирените и защита правата на човека.
Đã từ lâu á, từ lâu lắm rồi. Mọi người trên thế giới, tôi có thể nói là mọi người trên thế giới, nam phụ lão ấu, ai cũng yêu thích nghệ thuật và những người nghệ sĩ làm ra những nghệ thuật đó. Nhưng mà rất nhiều nghệ sĩ lúc sống còn thì không được tôn vinh, không được giúp đỡ, cho nên họ nhiều khi sống trong sự thiếu thốn, khổ đau, không ai biết đến hoặc là không ai màng đến. In 1999, Supreme Master Ching Hai sent our association members to bring Lunar New Year monetary gifts to artists and other people in need throughout all 3 regions of Olac, North, Central, and South. Trầm Bội Vang and singer Ấn Tuyết each accompanied the team to some areas. Nhớ hoài ông nhạc sĩ Phạm Thế Mỹ, lúc đó là ông nhận được 500 đô trước Tết, mà ông vui, ông kêu trong đời ông đó là những ngày đó là những ngày mà ông có một cái món quà ăn Tết lớn nhất. Thế thì trong cái hành đạo thì ai cũng phải chấp nhận cái gian truân, cái khó khăn ha. Con thấy trong lịch sử của các vị các thánh hiền không dễ gì. Thế thì cần nhất là thể hiện trong cuộc sống. Thì thầy con, sư phụ con đã thể hiện rõ ràng rồi. Nếu đứng trên một cái bậc cao hơn, giống như sư phụ con nhìn xuống thì đây là những cái thành quả mình đã tạo dựng được. Mấy đứa con là tất cả đều là hiền, có tâm, có đức. Thế thì sư phụ con đã gieo được những cái mầm thiện. Đó là điều mà chúng ta rất là hoan nghênh, trân trọng, và những bậc đó cao siêu quá. Thanh Hải Vô Thượng Sư đã ân cần gửi quà tặng các nghệ sĩ và chuyên gia góp phần dựng vở chèo Vua Đi Cày trình chiếu trên truyền hình Vô Thượng Sư. Các vị này đã chia sẻ cảm tưởng và bày tỏ lòng tri ân đối với Ngài. Đây là một niềm vinh dự, tự hào cho tỉnh Hà Nam, cho đoàn nghệ thuật chèo Hà Nam nói chung, đặc biệt là cho các văn nghệ sĩ tỉnh Hà Nam nói riêng. Món quà đầu năm này chúng tôi xin ghi nhớ và rất vô cùng cảm ơn tấm lòng bác ái cũng như lòng yêu nghệ thuật, yêu văn nghệ sĩ của Ngài Thanh Hải Vô Thượng Sư đã động viên khích lệ rất lớn đối với văn nghệ sĩ tỉnh Hà Nam, và cũng là qua đài truyền hình của Vô Thượng Sư truyền đi tất cả các nước trên thế giới rằng là chúng tôi rất yêu mến và mọi người và cũng rất mong muốn được hòa bình. Thanh Hải Vô Thượng Sư đã gửi quà tặng các nghệ sĩ và chuyên gia góp phần dựng vở chèo Lời Du Hai Người Mẹ trình chiếu trên truyền hình Vô Thượng Sư. Các vị này đã bày tỏ lòng tri ân đối với Ngài. Xin kính chào quý vị, tôi là Nhật Minh, tác giả của vở Lời Du Hai Người Mẹ. Xin có lời chào trân trọng tới Ngài Thanh Hải Vô Thượng Sư và khán giả xem truyền hình của đài Vô Thượng Sư. Cả đời tôi làm nghề tới năm nay là 50 năm. Nhưng mà lần này tôi cho đây là một niềm vinh hạnh lớn, khi mà có một tác phẩm mà mình viết ra, dàn dựng mà lại được chiếu rộng rãi trên thế giới. Thì tôi xin vô cùng chân thành cảm ơn Ngài Thanh Hải Vô Thượng Sư. Ngài đã làm được những điều thiện trong lúc này, mà không phải là cho một nhóm người mà cho cả nhân loại. Yêu cả những cái súc vật mà là chăm lo, là nuôi sống nó, chữa bệnh cho nó thì lại càng vĩ đại hơn. Tôi nghĩ rằng những mẫu người như thế này mà nhân được lên nhiều trong nhân loại này thì thế giới này sẽ vô cùng tốt đẹp. Kính chào thầy Thanh Hải Vô Thượng Sư. Con là nghệ sĩ Duy Phương, xin được chân thành cảm ơn thầy. Con rất là vui mừng khi được món quà thầy gửi cho con rất là xúc động. Và kính chúc thầy rất nhiều may mắn và sức khỏe dồi dào để mà giúp đời, nhớ giữ gìn sức khỏe của thầy. Và chào thầy, cảm ơn thầy.
looks like the whole world is opening their arms. The whole world is welcoming the refugees, which is a very, very good thing. Very heartwarming, very meritorious for our planet. All these countries are truly Christian or Buddhist country or Muslim country. Truly, they adhere to the teaching of the masters, of the prophet. Yeah, we applaud. And we thank you. We thank you. We thank you. We thank you. I'm sorry. We thank you for really love your neighbors and helping helpless people in time of need. This is truly brotherhood. This is really religious. It's just talking. It's easy. Doing it is good. I really thank you, and may your blessing be manifold forever. May your country prosper. Have peace, happiness. May your people have all the comforts that they need, all the comfort that you afford to others will come to you, your people, manifold, many generations. Thank you so much. May God bless you, all of this country, and I thank you personally. Thank you so much, so much. I mean, nobody would send a little baby, 4 years old, in such a small dinghy and then drown in the ocean like that, and then wash ashore like that for the whole world to see. Horrible. I always say that, but now you can see it firsthand. Now that we have internet, thanks to television, that the world can be awakened to such a horror of untold story. And people I cannot tell anybody. They just had to run. Some people even went on such a dangerous journey that they know that's dangerous. 5 times. Women. I heard that one woman, I reported on TV. Nobody would do that, would risk such a terrible journey and fail 5 times, almost dying, still going. There must be something more dangerous than death, so that cannot stop them. We just do what we can, and whoever does good to others, we really, really thank them, and we pray for them as well. Yeah? Okay. If you can afford, then you adopt, some orphans or some people, elderly, something. Yeah, do something. Master is still crying when she reviews some of the refugee clips, especially of this little child that died alone on the beach. Yeah, whoever accepts the refugees, it's like they are doing me a big favor. Personally, yeah, of course it's doing everybody else a favor, but for me, personally, I pray for that country. I don't have to. They will have immense merit. The country will be prosperous, peace, and happy, no end. Many generations to come. The whole country will benefit from that. But of course, we give them our blessing as well, extra, yeah? Because we're so grateful. Such a country deserves, yeah? Светлината, доброто и справедливостта ще възтържествуват. In a historic decision, the High Court in Uttarakhand State of India has ruled that all animals should have the same status as humans, granted by the Honorable Justices Rajiv Sharma and Lakpal Singh. The status includes the entire animal kingdom. Supreme Master Ching Hai is offering the Honorable Justices Rajiv Sharma and Lakpal Singh, as well as the High Court of Uttarakhand State of India, the Shining World Leadership Award for Justice, with all love and highest salute in gratitude in God's immense grace.
Всичко е въпрос на време. Религиите ще бъдат пречистени. Всяка една от тях съдържа частица от учението на учителите на светлината, но са повлияни негативно от хората. Всички вярващи трябва да се обединят, да сключат съгласие с единствения принцип, да поставят любовта като основа на всичко станало. Любовта и братството са общата основа на всичко. Земята скоро ще бъде пометена от извънредно бързи вълни на космическо електричество. След няколко десетилетия, лошите хора, които заблуждават другите, ще започнат да губят своите сили. Те ще бъдат погълнати от космическия огън, който ще извлече всичко негативно от тях. След това ще се покаят, защото е написано, че всяка твар ще прославя Бог. Нашата майка, Земята, ще се избави от хората, които не приемат новия живот. Тя ще ги отхвърли като лош плод. Скоро те няма да могат да се прераждат на тази планета, включително и престъпниците. Само онези, които носят любов в себе си, ще останат. Няма място на земята, което да не е обляно от кръв на хора или животни. Затова тя трябва да бъде пречистена. И затова някои континенти ще потънат, а други ще излязат на повърхността. Хората не подозират какви опасности ги заплашват. Те продължават да преследват дребните си цели и да търсят удоволствия. Обратно, тези от шестата раса ще съзнават достойнството на ролята си и взаимно ще зачитат свободата си. Ще се хранят изключително с продукти от растителното царство. Идеите им ще могат да се носят свободно, като въздуха и светлината в наши дни. Vegetarian diet and be sparesome, yeah, and be spiritual, yeah, that's all we do. Bây giờ mình trì giới nè, mình không có phạm những cái điều hồi xưa nữa thì mình mỗi ngày mình tu luyện đó. Mình làm phước, mình ăn chay thì mình những cái nghiệp mà còn trừ lại chút chút đó trong cõi đời này đó thì cái đó mình tự làm tiêu đi. Сега ще починем за момент, за да дадем вода на прекрасните ни домашни любимци. Ще се върнем веднага след това кратко съобщение. Моля, останете с Supreme Master Television.
We have tons of nutritious, appealing, tasty food from the vegetable, fruits, legume kingdom, which can be enjoyed raw, liquid, or cooked. They are delectable, healthy, and give us abundance of energy inside and make us young, vigorous outside. Yeah? We will feel happy and very energetic. I thank you for being so kind and so good, for being a saint in this needy world. I thank you so much for being so good these years to yourself, to the world, and to me. With your kindness, we have done a lot of God's assignment. We have helped our brothers and sisters around the world. It's not the material things that was important. It is your unconditional love that goes with those gifts and comfort that you have offered to our needy brothers and sisters. And even though we know that they are not truly the needies, it is good to know that we have love in such circumstances for such people. We all know that they are all God's children, and nobody ever need anything from anyone, least of all from us. It's just that they have manifested themselves as such, so that we can manifest our love. And for me to witness such unconditional love is always a great gift and a great privilege. I often think, how do I deserve you? Such beautiful people. The personality conflict, the ego problem, these are just small things and superficial things compared to your greatness and your love, which you are realizing more and more every day. And since you have come into the circle of sainthood, you have begun to realize how great a love you are capable of giving, how great you really are inside, how greater you can even continue to present yourself. And this is all about finding God, finding the kingdom of heaven. It is you who is the heaven. It is you who is God. Even if God really exists in a person, He can only work through us to manifest His love. So we are representing that love. We are representing God. So every time if we forget that, we try to remember again. That's how we become great. That's how we realize God. Добре дошли отново за пророчеството на учителя Беинса Дюновын на Златния век. Думите, ако не се родите отново, важат за шестата раса. Прочетете глава 60 от Исаия. Тя разказва за идването на шестата раса, расата на любовта.
След изпитанията хората ще престанат да се подават на греховете и ще намерят отново пътя към добродетелта. Климатът на планетата ще се нормализира и повече няма да има природни катаклизми. Въздухът и водата отново ще се пречистят. Паразитите ще изчезнат. Хората ще си припомнят предишните прераждания. Christian said, I chose her to be my mom. And he said, well, where was she when you chose her? And he said, being born, as in I was being born. And then he said, where were you? And he said, in the sky. Apart from playing baseball, do you remember anything else from that previous lifetime? Not anymore, really, but when I was little, I would tell stories to my mom every night before I went to bed, and then they start fading away when you become like 7 or 8, when you become older. Really what came through this whole experience is what came through as proof that our souls survive death, you know, and really the message is that love can surpass one lifetime. И ще се чувстват щастливи, че най-накрая са се освободили от предишното си състояние. 古代的时候，我们那个时候记忆力还是比较没那么被模糊的。就我们可以有一些人修行好了，他修行专程为了那个的，他可以创造起来1-2个人，为了好玩，不是陪他做饭，不是替他买菜，不是替他chop红萝卜，懂吗？切红萝卜啊。现在我们都忘记了，忘记我们所有内在的里面的力量。我不是说最高等的力量，就是普通的力量了。以前刚下来的时候，我们都可以飞的，不用走路，不用吃东西。后来就看到东西，然后都好奇了，吃这边一点，那边一点。然后那个力量都失踪了，越吃东西越重啊，灵体中那个身体中啊细胞就会改变了，然后就飞不上去了，就走路了。我们越下来这个进化的那种系统的，我们越忘记，因为生生世世都被强迫吃那些所谓的迷魂药啊，然后就没办法记得，吃越多越不记得。不过我说以后啦，当来的人类会越来越记得他们的力量，然后世界会越来越强壮越快乐。因为那个否定的那个控制的机器已经被破坏了，然后我们就不用来去喝迷魂药了。OK， 这样，谢谢他们了。Както някой се избави от паразитите и мъртвите листа на лозата, така действат и развитите същества, за да подготвят хората да служат на Бог и на любовта. Те им дават добри условия, за да растат и да се развиват, и казват на тези, които искат да ги чуят: не бойте се, не след дълго всичко ще бъде наред. My heart is trouble every day, thinking of all these innocent people and all the defenseless animals who have to suffer in this great upheaval we call climate change. But we still have time. But we could stop future disaster by returning to compassionate vegetarian diet and encourage others to do the same. Вие сте на прав път. You are the best doctor for yourself if you think positive. Live a healthy life and simple living.
and high thinking. Change your pattern of living and change your day and change your fortune. So always try to keep being positive. Then a lot of accidents, a lot of illness can be avoided. Нека човек, който иска да влезе в новата култура, да се учи, да работи съзнателно и да се готви. 师傅你好，我有一个问题想请教师傅，就是说我们应该如何保有师傅对我们的爱与加持力，然后去帮助别人？我们应该打坐，真的是这样，严肃的。我们那个概念呢要改，我们概念是要往打坐那边集中的 ，OK？ 一定要打坐，任何的不重要的东西要那个放下来才行。 不能都说行住坐卧都是禅，行住坐卧都是禅，就是你在山上一个人，没人烦恼你，你不用生存的，不用跟谁交往的，是可以的，也许可以。在这边的话，你如果要帮助别人的话，一天要打坐最少4个小时，不是2个半小时哦，2个半小时够用给自己，一点点分给别人而已，如果要帮助别人，比方说这样。 要最少4个小时，打坐就是很重要。你那个问题哈，一定要打坐就对，决定要打坐，不是说因为师父讲的，因为你不打坐你会死的，精神会死的，身体会累的，真的是这样，我不开玩笑哈。从今天一定要知道这样子，我们打坐真的要用功。 随时能够什么时候打坐又打坐，5分鐘也好，2分鐘也要集中。 Благодарение на идеята за братството, Земята ще стане едно благословено място и то скоро. Преди това обаче Земята ще бъде сполетяна от големи страдания, целящи да събудят съзнанието. Греховете, натрупани в продължение на хиляди години, трябва да бъдат изкупени. Пламенната вълна, идваща от висините, ще изчисти кармата на народите. Освобождението не може да бъде отлагано повече. Човечеството трябва да се подготви за големи изпитания, които ще сложат край на егоизма. Под земята се подготвя нещо необикновено. Грандиозна революция, която ще се прояви скоро в природата. Бог е решил да възобнови земята и ще го направи. Това е краят на една епоха. Старият ред ще бъде заменен от нов, а той ще възцари любовта на земята. Петър Дънов, Пророчества за бъдещето, 1944 година. Адаптация Оливие Дюровоа, септември 2003. За повече информация посетете сайта Книгата Прогресии на www.progressions.info/articles.htm. Supreme Master Ching Hai is grateful to Master Beinsa Dünovın. She said, "The divine messages are often shrouded in mystery, but he has made the vision clear enough for the world to recognize the important facts of the new beginning in the new golden era. Thank you." Радваме се, че бяхте с нас днес за поредицата ни от предавания за древните предсказания относно нашата планета. Пророчеството за Златната епоха, част 5. Пророчеството на учителя Беинса Дюновын. Моля, посетете ни отново за още епизоди на поредицата ни от предавания
за древните предсказания за нашата планета. Посрещнете златната епоха и бъдете завинаги извисени. For more details, please visit suprememastertv.com/AP.